Здрасти, днес Pfeiffer Horn. Pfeiffer Horn всъщност видях, че не е каквото си мислех превода, а превода е нещо като гайдар, Piper, на английски, на немски Pfeiffer и Pfeiffer Horn му викат Pfeiffer Horn. На английски нещо като Piper Horn, а гайдарския рок, да знам. Направо се разбих. Всъщност се движих супер добре. Качването е оттам от пъти, се вижда даже в далечината. На връщане със сигурно ще слизам с лампа. Там е пъти чак долу. И това е пътечката тук нагоре. Е там. Нали... И тук се качваш. Тук е някакво ненормално накрая. Качваш се на този хребет и продължаваш. Мисля, че ще направя втора видео. Всъщност върха е там. Горе има хора, които се качиха с мен. Ще се слизаме и двамата с лампи. Предполагам накрая, особено там е самия връх при тях. Аз съм тук седнал на едно връхче, което стърчи така да снимам. Днес мислех сутринта да излизам, но нещо не излезах. Доспа ми се и после си викам, само си измислям някакви извинения в крайна сметка. 24-ти е, много хора ще има на това, намерих си място без проблем, качих се. Ще да кажа, че да, движих се супер добре, направо идеално даже, супер много енергия, всичко супер. И там точно като започнах това накрая, някакво изключително влачене, направо свърших от добро движение, нали, с енергия на нула. Абсолютно нула и някакво по това там по хребета и по планината въобще някакво се влаче. Накрая такова беше някакво влачене точно. Почти изпълзях последните 200 метра. Някаква лудница още заето. Не, свърши ми енергията просто така, но случва се, да знам, много интересно. Може би заради elevation, изкачването на високо, свършва въздуха, по-малко кислород. Ма той някакво енергията си чувствам, не че се задъхвам цялостно. То може би кислорода като ти е малко и цялостно се задъхваш, не знам какъв е ефектът точно. Но да само си измислям извинения. Днеска пък между другото щях да си уча за изпита, да си преговарям там и да си направя втория изпит. Има два пробни изпита на базовата програма, която има там, и после има Final Review. Втория изпит щях да си правя днес, а те направили хората някакъв апдейт. Те правят апдейт всеки месец и вкарват нови задачи, нали. Правят апдейт на курса, което всъщност е много добре, по принцип, теоретично, нали, защото правят апдейт на по-нови неща, по-нови въпроси, по-актуални въпроси, които са научили, че са, може би са питали през последния изпит, някакви такива. Но проблема е като направят апдейт, чай да видя времето само, времето върви добре, не правя дълги видеота напоследък. Така са направили апдейт на курса и се оказва, че всъщност ти маркира нещата, аз бях забравил, ти маркира нещата, които си минал като 100%, нали, защото те имат там 1%, които се маркират, за да ти дадат тази гаранцията, че си готов за изпита. И тия неща, като се апдейтнат и се демаркират, нали, и влизам и трябваше да гледам едно видео 15 минути, да правя там multiple choice. Събра ми се още заето 3 часа работа. В смисъл не че не е полезна. Имаше една нова задача там и multiple choice и едно ново видео. Там забелязвам, че нещата, които вкарват са за криптовалути, там глупости. Това са някакви нови неща и предполагам, че има много транзакции с криптовалути и затова вкарват нови въпроси такива за криптоглупости, които не знам дали ще ми ги дадат на изпита, но ще видим, много ще ми е интересно дали всъщност ще ми дадат нещо за крипто, но заради това 3 часа вместо да си преговоря там, плана ми беше да си преговоря изпита, който съм пропуснал, на това последния финалния изпит, който го взех вече. Вместо това 3 часа занимавам с апдейт, да си наваксам 100% това, което беше. Но минах всичко, няма проблем. И така.
И ще си наваксам пак. Добре, че завърших по-рано така. Представям си, ако бях 3 дена пред изпита да зубря, това ще да е много зле. Имам още седмица и половина някъде. Даже точно седмица и половина в понеделник, ама не този понеделник, който идва, е този понеделник, който е след него. Имам 2 уикенда, ще си наваксам, няма проблем. Но добре е да си направиш нещата по-рано, явно. Тук много интересни образования. Не знам дали ще се види добре на камерата. Има такива камъни, ама те са някакви като талази такова, нали. Даже ето тук се вижда много идеално такова. С едно някое дете си играло в пясъчник и го е бутало такова, или багер го е бутал, те са талази от камъни. Между другото, аз преди години съм се качвал, там бях тия Twin Lakes и там където се качвах отгоре, всъщност там е чак долу, колко по-нависоко съм тук. Не Twin Lakes, Maybird Lakes. Казват се Maybird Lakes. Между другото, в този каньон мисля, че няма пътека развита. Трябва да си правиш някаква сам. Така както и да е, преди съм ходил от тук, не го препоръчвам, качвам се от тук и щях да се кача от тук, обаче забелязах, че е много стръмно и си викам, това е невъзможно, и се качих, там и тук в стръмното се бахтих в едно от уличетата, които се качват към това нещо. Не го препоръчвам особено, мисля, че нормалната пътека беше изключително стръмна така или иначе. Това е по-добре. Там Twin Peaks. Сега ще се качи на другия връх да направя. Сигурно ще е по-кратко видео. Просто искам да видя там нещо дали интересно се вижда. Тук интересното е, че там е Red Pine Lake, White Pine Lake отгоре. Там има пак ни върхове, при които ще ходим, а те се ходят отзад там. И тук е Maybird Gulch. Тоест, това е триножната пътека правя тук. Стана вече 7 минути. Хай, чао! Чао! Ще се включа сега от другия връх, малко по-отгоре. Всъщност от самия връх, тук е малко по-ниско с 10 метра. Сега слезнах, за да съм на ръба.